Започваме разговора с днешния ми събеседник, за който името му говори повече, отколкото мога да кажа в уводните думи, Левон Хъмпарцумян. С него ще обсъдим темата, всъщност две теми. Едната тема е свързана, разбира се, с бюджета, който беше приет в началото на 8-я месец от календарната година. Утре е 1 август. И също така обаче, покрай войната на Русия в Украина, отново и отново с пълна сила изплуват различни пропагандни тези, естествено насочени срещу долара, срещу валутата, резервната валута в света, долара. Акцентът, който се поставя в тези пропагандни тези, е идеята, че се променя световния ред с нов икономически, политически, силов, военен, ценностен, славянски, християнски, както щете го наречете, център, и това е Русия. Това също ще бъде част от разговора ми с днешния ми събеседник. Започваме разговора с него. Ето го и него. Здравейте, добър ден! Добър ден! Благодаря за това, че приехте поканата за този разговор. Наистина, водещата тема за нас е бюджета, който се прие, беше гласуван в парламента, но това, което съм сигурен, че може да коментирате, това е в крайна сметка наистина 8 месец започва утре, 1 август. Тоест, този бюджет така или иначе ще го добута до края на годината. Ако изведнъж се окаже, че дефицита се увеличава, просто временно ще бъдат замразени някои разходи, така че приходите да компенсират ситуацията, да спасат ситуацията, да го кажем разговорно. Но това, което ме интересува, е доколко според вас, ако приемем логиката по прехвърляне, че следващия бюджет за 2024 година, разговорите за него вероятно трябва да започнат някъде септември-октомври месец, в разгара на местната предизборна кампания, доколко този бюджет сегашния отговаря на съществени въпроси, свързани с българската икономика, различни от това да покрием, да отговорим на очакванията за определен процент инфлация с перспектива приемане на еврото, влизане в еврозоната. Аз мисля, че въпросът е риторичен. Всъщност, този бюджет, който сега ще приемем, е просто да узакони, така фигуративно казано, нещата, които са случили до сега през годината. Тоест, не може да очакваме драматични реформи, не може да очакваме някакви, Бог знае какви политики, вградени в бюджета. Виждате, че той се разпростира в границите, в които може да се разпростре. Т.е. той е един възможен бюджет. И така някои традиционно по-грамогласни профсъюзи или общности успяват да вземат от бюджета малко или повече, също традиционно, защото, ако ми позволите да цитирам Ленин, който е казал, че в една държава, в която учителя получава по-малко от полицая, полицейска държава. Той го е казал за царска Русия, когато не е така, така. Но за какво казвам? По-грамогласните получават, тези, които си траят или по някакъв начин не са достатъчно много, за да влияят електорално, са на края на опашката, което е прагматично, но средносрочно води до друг вид проблеми. Това, което... Да, слушаме. Да, пък и така. И от тук вече по-важното е какъв ще е бюджет 24, какъв ще е бюджет 25, какъв ще е бюджет 26, от гледна точка на някакви по-дългосрочни цели на държавата. Надявам се 25-та година да влеземе в еврозоната. Това ще се отрази благоприятно на икономически активните хора в България и на икономиката. Но не бива да изключваме и възможността да сме готови за някакви външни шокове, които не са в нашите възможности да контролираме. Говориме за военни действия, говориме за природни бедствия, говориме за икономически катаклизми. Нищо от това не се вижда като непосредствена заплаха, но е възможна заплаха, която когато планираш средносрочно и стратегически, трябва да имаш предвид. Всъщност, това, което с невъоръжено око на мен ми прави впечатление, е следното. Акцента наистина се поставя върху инфлацията, процента инфлация. И идеята е, ако тя влезе в някаква рамка, ако бъдат
покрити въпросните маастрихски критерии, и България ще бъде в състояние, ще бъде годна за това да влезе в еврозоната. Но всъщност аз лично смятам, че през бюджета, независимо за коя година, тази година така е, че нали, мина, и миналата мина под много сериозни политически напрежения, трусове, турбуленция се използва това клиширано, този клиширан израз, но аз не мога да прочета, вие ще ми помогнете, дали в този бюджет се говори нещо, дали има някакви показатели, които подсказват, че всъщност бюджета предвижда и някакъв ръст. Защото ако наистина прехвърлим логиката на сега управляващите върху следващата година, вероятно тази стабилност ще се запази. Тази, нека го наричаме в разговора, коалиция, а не популярния образ, термин сглобка или не коалиция. То и вероятно и тази логика, на която и Асен Василев, а и подкрепещите го застъпват в този бюджет, тя ще бъде запазена и за 24-та година. Тоест, ръста, липсва ми разговор за ръста. Това е един много сериозен икономически показател. Важен. Всъщност, знаете ли, ръста е важен икономически показател, но най-важният икономически показател е ефективността на нашите пари. На данъците, на това, което държавата харчи. Защото ще ви дам като пример това, което публични пари, те не са точно държавни, но са, да кажем, на общината, са похарчени за жълтите павета, е флагрантна неефективност, престъпна неефективност. И това нещо може да го умножите по 10, по 100, по 1000, по 2000 в различни парченца от икономиката, които като цяло де-факто водят до това, че нашите пари не са достатъчно ефективно използвани или оборота на тези пари е прекалено бавен, така че не дава достатъчно бързи ефекти, защото само да отворя една скоба. Скоростта на обращение на парите в една система е изключително важна за успеха, икономически успех на тази система, но за по-бедните още е по-важно, защото като имаш малко капитал, трябва да го въртиш бързо. Докато богатите могат да си позволят една по-релаксирана, как да кажа, по-релаксирано отношение към бизнеса и към оборотите на фирмата си или на държавата си, по-бедните трябва да въртат педалите по-бързо, нали, за да може да компенсират и да върват по-бързо напред. Нали, в крайна сметка, това е което целиме. За съжаление, не виждам много неща, които да правят системите, които ние подпомагаме, ефективни. Защото виждате, че всички говорят сега, увеличаваме данъците, нали, плоския данък. Истината е, че за средната класа в България, говоря за хора, които примерно взимат повече от 1500, 2000 лева и така, нали, което е повечето образовани хора с някаква професия или бизнес и така нататък, надхвърлят тези нива. Те моментално попадат в една друга категория, която трябва да доплащат за образование, за сигурност, за медицински услуги и за още други неща, които в момента не се срещам, но това означава, че 10%, които те са платили върху дохода си като данък във фирмата си, не са достатъчно ефективно използвани и те трябва да доплащат, за да получат желаното ниво на публични услуги. Да си образоват децата, да си излекуват семейството, да си запазят имота и така. Което означава, че те вече не са в зоната на плоския данък. Те плащат прогресивен данък и ако някой седне да го сметне, може да се окаже, че този прогресивен данък се приближава до скандинавските нива на данъци. Но ние не получаваме дори с тези допълнителни разходи скандинавско ниво нито на сигурност, нито на образование, нито на медицински услуги. Така че там има огромен резерв и обществения натиск не трябва да се фокусира върху 3% или колко ще вземе полицая и така, а колко ефективно като цяло се използват парите, които ние даваме като данъци. И увеличаването на данъците преди да сме подредили системата да бъде поне малко по-ефективна или движение в по-голяма ефективност, според мен е популярния израз пълна на кацата без дъно. Правилно ли ви разбирам, че това, което казвате всъщност, обръща внимание върху разходната част,
а именно как парите, които влизат през данъците, се харчат за образование, за здравеопазване, за сигурност и вътрешен ред. Това ли казвате? Те се харчат, но не достигат, така че хората с малко по-високи данъци, които са доста, да получат необходимото ниво и те трябва да доплащат. Това е което искам да кажа. И когато те доплатат за тези услуги, за собственото си семейство, те вече не са в зоната на плоския данък, защото те освен 10% данък са дали още допълнителни пари за частните учители, за частната болница, за частната охранителна фирма и така да не може да изреждаме още много. Тази дискусия плосък, не плосък данък. Не, данъкът в България не е плосък. През доплащането, което всеки от нас прави, сега утре, други ден, като отиде на стоматолог, ще трябва да плата някакви пари. Аз ви разбирам, но на практика, за да си изясна съвсем вашата логика, това означава, отново ще задам въпроса, че според вас е необходимо да има повече разходи от държавния бюджет, именно в тези няколко основни сфери – здравеопазване, сигурност… Не. Опазил ни Господ да има повече разходи. Преди да има повече разходи, трябва да направим системите да бъдат по-ефективни. Оптимизация. Чудесно. Трябва да направим така, че парите за сигурност отиват в полицаите, които ще ни пазат, а няма да се сдружават с кварталния бандит или… Парите за подреждане на жълти павета ще отидат във фирма, която знае как да подрежда жълти павета, а не която е политически свързана. И един куп други такива неща, които в крайна сметка довеждат. Оставете етичната страна на проблема, да кажем, че не ни интересува в този разговор. Интересува ни чистата икономическа ефективност. Какво получаваме срещу левчето, което сме дали на в публичните финанси, общински или държавни, за да ни върнат услуги. Да. Но това е неудобен разговор за политиците, тъй като ако говорим за вътрешен ред и сигурност, това със сигурност означава преоценка на това доколко целият състав, числен състав на Министерството, наистина върши работата, за която тези хора седат там в своите кабинети по районните и по полицейските управления. Тоест, преведено на още по-прост политически език, това означава разговор за това нужни ли са съкращения в това ведомство, конкретно. Това е неудобна тема за разговор за политиците. Няма политик, който да тръгне в кариера, нали, в предизборна кампания, да каже, аз ще съкрата с 30% щата на МВР. Аз не знам такъв политик в България, не съществува. Това ли е същността на проблема? Оптимизация. Нали, плащаш и да получиш това, за което плащаш, а не да получиш за още 10 чиновника по веригата, които седат по цял ден и, нали, броят дните до отпуската. За това говорим, защото може би ще се наложи да уволниме 20 и да наемеме 5. Но тези 5 ще бъдат с друга мотивация, с друго образование, с други професионални умения. Но това вече получат... не е в логиката на бюджета, това е в логиката на... И могат да получат двойни заплати. Сега, бюджета е само израз... подкрепя такива политики, но някой трябва да събере силата и куража, което граничи с политически суицидални такива намерения, защото който свърши това, политически ще бъде презрян. Последния път това се случи с правителство, което и аз съм бил на Иван Костов. Нали, свършиха се много полезни неща, държавата тръгна в правилната посока, създадоха се условия хората да живеят по-добре, да бъдат по-богати, но политически повече хора, които участваха там, беха остракирани по един или друг начин. Да, помним историята, повече или по-малко знаем и знаем кой е главният виновник за всичко. Примерно, представете се някой, който ще направи реформа в образованието и говоря тук, не става дума всеки път да напишем 3 нови учебника или 5 нови учебника и така нататък. Говорим за системни усилия, в които България да няма 1 милион функционално неграмотни. Резултата на едни такива усилия е видим след 15-20 години. Което минава презрението от всякакви политически амбиции. Да.
А презрението идва незабавно, нали, с края на мандата. Аз много пъти да обичам да цитирам Клод Юнкер, който беше, нали, доаена там на европейските политици. Те се събират малко след началото на голямата криза 2008 година, там, началото на 2009 година, и те преди официалната среща имат една вечеря, на която си говорят по-директни неща. Това са други премиери, финансови министри, така, нали, важни хора в Европейския съюз. И той, както знаете, той бе, така, нали, обича да се подкрепи с различни алкохолни напития, и така има свободна мисъл, да кажем така. И той казва: момчета и момичета, добър вечер, искам да ви кажа, че всички знаем какво трябва да направим в тази криза. Това, което не знаем, е как после ще ни изберат пак. Но здравеопазването, така че ние трябва да съчувстваме на политиците, които все пак искат да се задържат там в тези позиции. Но ни говорят трезви, да, какво говорят. Трябва да се направи, но не са сигурни, че ако го направят, ще ги избереме. Затова един ден чуваме да казват едно, пък да правят друго, после казват трето и така нататък. И да малко шизофренично, но то всъщност, ако го погледнеш от тая гледна точка, двете основни цели, за които те не обичат да говорят, но присъстват. Едното е достъп и дискрецията върху публичните средства. И второто е желанието, разбира се, да ги изберат пак, за да имат по-дълго време достъпа до тези средства. И ако анализирате поведенията на хората в политиката от тази гледна точка, ще видите как ще ви се наредат пъзели, които иначе ви се струват невъзможни. Ще се върна към конкретиката. Тъй като вкарахте и здравеопазването в разговора, и аз съм съгласен с това, че у нас очевидно е, че се налага, независимо колко пари човек има, му се налага да доплаща за качествено образование. Най-честият аргумент, който съм чувал, критичен аргумент, защо това е така в България, това е защото тотално е сбъркана политиката към здравеопазването. И болниците са търговски дружества, най-грубо казано. А когато здравето се превърне в стока, тогава естествено цената се определя от търсенето. Колкото по-сериозна услуга ти е необходима в здравната сфера, толкова повече пари ще платиш. Опростена е тази логика, вероятно не я предавам по най-финия начин, но това е атаката. Нали? У нас това е така, а не е както беше преди, при Бай Тодор, защото болниците са търговски дружества, защото здравето е бизнес. Вашият аргумент в отговор на такъв, ако сте съгласен, доразвийте тезата, разбира се. Не, съгласен съм. Хората, които са направили тая реформа с болниците с търговски дружества, са направили с желанието да повишат точно ефективността на използването на публичните пари, защото се смята, нали, че когато е търговско дружество, чисто икономически интерес, прави нещата и рационални. В повече случаи това е така. Но когато става дума за здравеопазване, чисто икономическия подход със сигурност води до изкривявания, които са драматични. Примерно в София има кой знае колко болници на глава от населението. Софиянци имат привилегия, която малко европейци имат, когато им трябва лекар, дори с много висока квалификация, деца вика да го получат същия ден или в следващи няколко дни. Нали, тези чаканици за по няколко месеца за консултации и така нататък, които са характерни за големи, богати, развити икономики, тук го няма, но това е София и може би още един-два града. Същевременно цели части на България, където просто няма кой да плаща, заради това, че болница е търговски дружества, медицинската услуга е на много примитивно ниво и има регрес от това, което е било преди примерно 30 години или 50 години, което, разбира се, означава, че трябва нещо да се направи, за да може икономическата ефективност и целесъобразността на това да осигуриме нашето население и територията, на която живееме с медицинска услуга, прилична медицинска услуга, да бъде на ниво. Не се решават
не се решават лесно такива проблеми, Да, това ще но я от да друга попитам, страна. не подхранваме ли Да. точно този мит, че при социализма здравеопазването беше безплатно и беше невероятно добро, за разлика от сега, скъпо и лошо? Не, аз не бих казал, че мит, усещането на хората, че имат под ръка общинската болница и така нататък, си е там. Няма като, то не е мит, то е верно. Друг е въпросът колко е струвало, какво качество на услугата е имало там. И тогава е имало диференциала между няколко големи болници в големите градове, университети и така нататък, и малките градове, но някакси усещането, че някой присъства с бяла престилка, било по-добро и малко оттатъка. Медицински сестри, лекари в училища и така нататък, това беше нормално. Днеска, разбира се, това нещо, може би в най-добрите частни училища и да го има, но в повечето места не е случай. За какво казвам? Има какво да се направи, няма какво да живееме в миналото. Тогава общественият ресурс се разпределял централно, по някакъв начин е стигал, хората са били равни в бедността и е било друго нещо. Въпросът е как да го организираме сега, за да може да изградим и те инфраструктури на места, където ги няма. Защото когато говорим за изпадналия Северозапад и така нататък, ми да, там не е въпроса да построим един път и две фабрики, защото никой няма да отиде да работи там, ако останалата част от инфраструктурата не е на съответното ниво. Тоест, това, което казвате е, че решението е, ако се върнем в реалността, решението е политика, правителство в сферата на здравеопазването, която, ще използвам и аз тази аналогия с западналия Северозапад, да е насочена и в тази посока, и разбира се, управление на държавните финанси по такъв начин, че парите да отиват и натам, да отиват по целесъобразност и да водят до добър резултат. Това ли е? И не само това, ако изградим една чудна болница в Северозапада, която ще има всичко. Да кажем, че ще намерим някакъв персонал, който с много пари ще бъде мотивиран. Но ако няма изградена друга инфраструктура, бърз интернет, хубави училища, пътища, търговски мрежи, в смисъл търговските вериги там да си построят. Тоест, цялата инфраструктура да бъде модерна, в тази болница ще ходят само на местните хора, тя ще бъде икономически още на по-голяма загуба. Младите хора няма да отидат, защото децата им няма къде да ходят на училище, на хубаво училище. Тук се връщаме отново към... Същевременно, в крайна сметка, България е 500 км по диагонал. Нали? Ние не сме, Бог знае колко голяма държава, не сме и микродържава, но би трябвало, все пак, тези въпроси с инфраструктурите, неща при едно по- рационално използване на данъците ни, на парите ни, на това, че сме част от Европейския съюз, все пак да ни доведе до една по-подредена държава. Тя има прогрес, който, за съжаление, спрямо собственото ни минало е забележителен. Но спрямо останалата част на света има много какво да се желая. Тук се връщаме до същността на въпроса. Аз затова, може би, не съвсем прецизно зададох въпроса за икономическия растеж, но в крайна сметка инфлацията и икономическия растеж, те имат обвързано своя в икономическата логика и наука, но на мен наистина ми идва една идея повече да слушам само за това как борим инфлацията, а сякаш наистина въпроса за икономическия растеж остава на втори план. И тук е моят въпрос. Дори в този бюджет, включително и господин Василев, съм го чувал да залага на парите от фонда за развитие, устойчивост и развитие. Сега, еврофондовете, конкретно и този фонд включително, доколкото аз съм запознат с логиката на нещата, са структурирани така, че богатите държави, големите икономики, развитите икономики, Германия, Франция и така нататък, не, те са ясни, тях няма защо да ги коментираме в детайл, но за такива държави като България, през тези фондове в някаква степен идеята е, доколкото аз следа процеса и така, тенденциите в тази посока, да допринесат с 1-2-3% за икономическия растеж на държавата. И сега, ако съпоставим икономическия ръст на България през годините, ми то е горе-долу в тези граници. Понякога повече, понякога малко, малко по-малко, но ако усредниме в тези граници. И това разумно, според мен, напълно логично повдига въпроса за това, ако махнем еврофондовете, ми нашата икономика сякаш ще в застой, струва ми се.
Ако Не, акцентът е не, не. само. Не, не е толкова, не е толкова страшно. Ако махнем търговията с Европа, нашата икономика ще има голям проблем, защото тя е най-голямата част от нашата търговия и България отворена економика е с страни от Европейския съюз. А еврофондовете са нещо допълнително, което разбира се, отново трябва да говорим там колко ефективно се използват, защото няма какво да се лъжим, съществена част от тези еврофондове отиват да покриват лобистки проекти. Това е И един от заради това... приоритетите на кабинета Денков. Тези пет точки, едната е фонда за устойчивост и развитие. Ма, да са живи и здрави, в смисъл очевидно, че, нали, ние, нали, се разбрахме в началото на разговора, че политиците искат достъп до публичните пари, не само нашите, но и европейските. Нали, да. Естествено, че ще бъде... Европейските са повече, да, европейските са повече. Да. Не, те не са повече, нашите са повече, но, но така, искат достъп там. Някои от тези проекти на първо четене ми се личи, че са лобистки и биха могли парите да се използват за по-ефективни неща, но ние няма да спориме сега за това, защото в спора колко по-идеално и ефективно ще наместим парите, ще изпуснеме срокове и така. В икономиката и в политиката понякога бързите решения имат приоритет и са по-добри от оптималните. Но това е дълъг разговор, разбира се, няма смисъл сега да го водиме. Дай Боже, по-бързо тези пари да дойдат, но те и да не дойдат, бюджета пак е изпълним. Защо? Или да не дойдат в пълен размер толкова, колкото се случва. Бюджетът е изпълнен, просто малко по-малко пари ще се харчат и така. Така че, но отново, какво ще правим 24-25 година е по-важно. Не чувам, разбира се, заради структурата на сегашния кабинет, да се поставят по-далечни стратегически цели и така нататък. Малко се работи на парче. Не може да им се сърдиме много за това, защото те са там, пък ротации, пък ще дойдат, пък ще изкарат, пък няма да изкарат, нали, едва са се събрали. Така че, за съжаление, отново няма нещо на хоризонта, което драматично да ни изтегли по-бързо напред и да почнем да се сравняваме с примерно Словакия, Словения, Румъния, нали, някакви такива държави. Не говоря Чехия, Германия и така. Те са в друга лига вече. Мисля в тази посока и задавам въпроси в тази посока, тъй като в крайна сметка наистина може би това са двата основни показателя, ако има нещо друго, вие кажете, по които ние можем да си дадем отговор защо сме в дъното на икономическото развитие, благосъстояние в европейските страни, страните от Европейския съюз. И пак отново, ако акцентът е върху това ние да формално да отговорим на някакви критерии, за да направим следваща стъпка напред, и да си вържим връзката, за да не се спънем, без да гледаме как сме облечени нагоре. Да. Това е показателно. И затова, според мен, акцента трябва да бъде променен именно върху това какво се случва в икономиката, така че да се увеличи благосъстоянието на българските граждани. Въпрос на икономически растеж да е очевиден да не е толкова пряко обвързан с еврофондове, а да разчитаме по някакъв начин на собствен ресурс, вероятно. Не, вижте, няма как да не обвърза, защото, пак казвам, за нас икономическия успех и растеж е свързан с по-висока степен на интеграция с Европейския съюз, като включва и разбира се, приемането на правилата на Европейския съюз, някои от тях може да ни харесват, ние може да критикуваме, някои, разбира се, ние като сме вътре, ние сме част от Европейския съюз, може да си позволиме критика. Но това не е повода да се махаме от Европейския съюз, защото тези хора, които не, искат да ни махат... Аз в никакъв случай не акцентирам в тази защото... посока. Не, тези хора, които аз ги слушам сутрин, обед и вечер, нали, ги доста са гласовити и кресливи, те искат да ни извадят от Европейския съюз, обаче дискретно премълчават къде искат да ни водят. Като ни извадят. С какво ще го заменим, да, с какво ще го заменим? Ами, да, може би така... дедуктивно може да предположим, че те искат да ни водят в Астрахан, в Казан, в някакви такива... Необятните руски пазари. Да, като... и там, да ви кажа честно, качели не е много хубаво, така че от тая гледна точка по-добре да си гледаме нещата в Европейския съюз и да се интегрираме там, така че да се чувстват повече българи, да се чувстват комфортно там. Няма никакво съмнение... Имали...
Има ли основания да, за някакви притеснения за бъдещето? Тук вече излизаме конкретно, извън конкретиката на този бюджет 23, да го наречем все още, или втората половина на 23-та година. Ето, от Германия има информация за това, че германската икономика е в застой. Войната, инфлацията, енергийната криза оставят отпечатък върху германската икономика. Според първоначална оценка на Федералната статистическа служба, икономическото производство е стагнирало през последното, второто тримесечие на тази година. Това повод за безпокойство ли е у нас заради, примерно, риск от някакви възможни сътресения в по-дългосрочен план, наистина извън пределите на тази година, а и 24-та също? Вижте, ако има рецесия в еврозоната и в европейските държави, то ще се отрази на България, но няма да е драматично, защото говорим за... Дори в Америка като че ли ще прескочат острата фаза на рецесията и ще... Да, ще днес новина така. Е Федералния резерв да, с положителна становище. Така че оттам нататък по-скоро може да има някакви леки... някаква стагнация или нещо такова. Сега друга въпрос е, че лихвите в еврозоната също по-бавно растат, но пък за сметка на това по-дълго време ще бъдат по-ниски, може би, отколкото в Съединените щати, но за по-продължителен период. Но това е многото нормално. Не бива да се притесняваме. Просто трябва да се научиме в тая среда да се справяме с нещата. Да, българските фирми, между другото, имат доста добри рефлексии в това отношение. Не бива да се притесняваме. Мисля, че най-притеснени са хора, които не са икономически активни, да го кажем. Освен фонда за устойчивост и развитие, другите два акцента от общо 5 точки управленски, около които се съгласяват и двете съществени играчи в коалицията, са еврозоната и Шенген. Шенген, според мен, на бизнес език означава повече свобода на бизнеса, от което и повече възможности за оптимизиране на разходите и печалбата. Така аз си го обяснявам икономически. Еврозоната често у нас е обект на атаки, освен този емоционално-политически аргумент да запазим българския лев, каквото и да означава това. Другият аргумент е какво ни чака, какъв катаклизъм ни чака с приемането на еврото. Как отговаряте на тези две групови защитни тези? Да запазим традициите, българския лев традиционен, ето, вие имате опит в банковото дело. И разбира се, вторият въпрос, какъв катаклизъм ни очаква, когато приемем еврото? Не, никакъв катаклизъм. Българския лев, всички си спомнят времето преди валутния борд, когато хората бързаха да си сменят парите в германски марки, долари и така нататък. И се песни има възпели този процес. Да. Тоест, една част от, разбира се, от по-младите хора не си спомнят това нещо, но не беше добре. И мисля, че хората, които експлоатират идеята за да и ни плачат с влизането в еврозоната, че не сме били готови и така нататък, просто търсят краткосрочни или по-дългосрочни политически цели, които нямат нищо общо с валутната система, която ползваме, защото еврото или лева е измерител на нашето икономическо благосъстояние като държава, но и като лично, нали, на физическо ниво, на физически лица. Аз съм толкова висок, колкото съм висок. Ако ми измерите в сантиметри, ще бъда висок, 1,80 м, да кажем, в инчове ще бъда като цифра по-малко. На 2,4 разделено, да. Но пак ще съм, толкова висок. Нали? Мисъл, да, също няма и с килограмите, в килограми, в паундове. Същевременно, икономически активните хора, особено тези, които търгуват навънка и пътуват повече и така нататък, за тях има едни примерно около 400-500 милиона лева транзакционни разходи на година, от прехвърлянето на левове в евро. Да, те са малки сумички, но се трупат и тези пари ще останат в България. Ще имаме по-устойчива финансова система. Всички тези приказки как България щела да спасява
европейски закъсали банки, държави и така нататък. Това е смешен аргумент. България 0,5% от стопански оборот в Европейския съюз. Какво ще вземете на България? На босия цървулите? Няма, нали, цялата България да не може да спаси нищо. Цялата ни икономика е колкото един средно голям немски град. Нали, за какво говорим? Ние трябва да сме прагматични и да сме доволни от това, че сме част от една икономически много мощна структура, в която има огромни парични обороти, голяма търговия, висока репутация и общо взето завист от голяма част от света. Тези хора, които искат да прехвърлят персоналния си неуспех в живота, усещането си за неуспех в живота, за това, че живота им щеше да е по-успешен в някакъв друг съюз или друга икономическа система или друга валутна система, са наивни. Нали, меко казано, защото всъщност това, което се случи в Великобритания, че там една част от политиците, Найджел Фараж, знаете, там са такива симпатични чичковци, гласа такива речевити, сутрин, обед и вечер им обясняваха, че техните проблеми се дължат на това, че са в Европейския съюз. И на едни 400 милиона или какво беше на месец такса, която щеше да остане в тяхната здравна система. Да, някакви такива неща, как Европейския съюз... разбира се, те го правиха с пълното съзнание, че всъщност отклоняват вниманието на хората от истинските проблеми на Великобритания в някакви, които са имагинерни. Разбира се, това доведе до това, че направиха референдум, тазеха и го спечелиха, излезаха от Европейския съюз, сега си хапат... Лакти, каквото си хапе човек, който е разочарован от решение, което е взел, и не им донесе. Специално най-много пострадаха тези, които гласуваха за излизането с надеждата, че живота им ще бъде по-добър. Не, живота им стана по-лош, а тези, които си имат пари, имат възможности и така нататък, те си намериха пътечките и пак живеят по-добре. Тоест и в Европейския съюз, и извън Европейския съюз, тази класа, която в Англия живее добре, тя си живее добре. Да, пренастроиха някой... бизнеса и финансовите механизми. Да, пренастроиха се... бизнеса и така нататък. С пълно съзнание мога да кажа, нещастниците, които гласуваха наивно, че като излезат и техния живот ще стане един много по-хубав, много по-богат, уреден и така нататък, всъщност получиха де-факто даунгрейд в стандарта на живот. Това е. Но емоционалният аргумент... Ако сме глупави, бихме последвали подобни примери. Емоционалният аргумент е запазваме своя суверенитет, като запазим лева. Тъй като лева, исторически, всякак, нали, този тип квазиполитически аргументи, какво отношението имате към тях? Лева, кой лев? Този 97-ма година, дето загуби... Не, може би онзи лев с гроздоберачката също, не знам. Или лева, който 20 век българската държава 25 пъти е дефолтирала, т.е. не е могла да си покрива външните задължения. Или лева, който си е загубил суверенитета от 97-ма година, защото всички се ужасиха от това как не може да се управлява финансовата система на България и влезахме в валутния борд. Кой лев точно иска да запазят? Или искат да запазят валутния борд, който е свързан с еврото, с пъп на връв и ние сме част от банковия съюз и всички тези неща. Нали? Там има някакви парадоксални неща, но тези неща би трябвало да се занимават по-скоро психиатри, отколкото финансови анализатори. Или финансови анализатори, нали? Да. Добре. Защото разбират някакви хора, които ни агитират срещу ваксините, но се вакцинират. Или агитират ни срещу еврото, но спестяват в евро. Кой според вас трябва да се занимава с тях? Трябва да ние да се занимаваме или трябва да се занимават хора, които се занимават там с раздвоение на личността и всякакви други неща, които са в областта на психиатрията, нали, смисъл?
Добре, да, така е. Съгласен съм, но да. Все пак е хубаво да се чуе и мнение на човек, който работи с пари, работил е през целия си живот с пари. Ма не, тези хора, които са на големите опашки там към Гърция и към това, и питайте ги, като отидат там в еврозоната, какво много, защо се редат да ходят там на почивка? Не ги ли тормозат там с това евро? Непотвърдена информация е, че един от лидерите на въпросната партия, която е най-грамогласна в момента, бил на почивка в Майами в момента. Не съм е потвърдил за себе си информация, сигурно, но няма да се изненадам, ако това е така. Да. Искам да кажа, нали, всеки, който се е докоснал до начина на живот на европейските държави, той е видял и те имат проблеми, имат така нататък, но при всички случаи живеят много по-добре, отколкото се живее в България. Имат много възможности и тук въпрос е как да направим така, че България да стане едно место, където хората да се чувстват спокойно, да могат да си образоват децата, икономиката ще си расте, тя няма къде друга да ходи и така. Не трябва да сме алармисти. Това е хубаво, което казвате. Децата се чувстват, българите се чувстват спокойно, децата им да остават тук, да не искат да ходят другаде. И всъщност, за да завършим тази част, искам и се да отделим 2-3 минути наистина за няколко минути, за всъщност един от основните на втори план аргументи срещу еврото и интеграцията на България, това, че се променя не само геополитическите полюси на света, но и икономическата система се променя във вреда на сегашния установен международен бизнес, финансов ред, да го кажем. Но преди това, всъщност това, което казвате за спокойствието на българите и за сигурността на техните деца, доколко този бюджет изразява, според вас, а и отношението, което напоследък виждате от политиците по отношение именно на обществения ресурс, парите на данъкоплатците, доколко той изразява тази философия да създадем такава държава, такава България, в която гражданите се чувстват спокойни, а децата им да не правят планове за бъдещето си на Запад, в еврозоната. Не. Аз не бих отивал толкова далече. Ние говорим за един няколко месечен бюджет, който просто трябва да ни създаде мост към следващата година. Нищо по-различно няма да се случи от предишните няколко месеца. Същите предизвикателства имаме, същите възможности на българската икономика, същата квалификация на хората, същите търговски връзки и така нататък. Така че не очаквайте драми в това отношение. Съществени драми, да. Да. Дори да намерим златно съкровище или нефт и газ в Черно море, докато се отрази това върху живота на обикновения човек, ще вземе много време, така че не очаквайте, бъдете в баланс със себе си по отношение, гледайте си професионалните неща, усъвършенствайте се в професията или в бизнеса, който правите, и това е основата на успеха, а не бюджета. Бюджета е нещо, което в така по-развитите икономики и обикновените хора почти не се занимават с това, някъде нещо. Има бюджет, няма бюджет. Аз съм съгласен. Те говорят за това какви публични услуги ще получат, какво качество има на образованието, какво точно това ще я да кажа. А не колко... Да. Съгласен съм с вас, че бюджета би трябвало да интересува гражданина, обикновения, този, който не е в финансовия живот на страната пряко ангажиран, именно през тези някои основни показатели, колко сигурно живее, какво е образованието, което се предлага на децата му, ако се разболее, каква здравна услуга ще получи, пътищата, по които се движи, дали му съсипват колата или го водят бързо и сигурно до мястото. И това е... Нали разбирате, всички тези неща, които може би са работили добре 20 век. 21 век се съмнявам, че работят толкова добре. Примерно български космонавт прегърнат с македонски космонавт в ниска орбита над Земята. Или пилон, който не знам дали някой е ходил, дали има знаме, няма знаме вече и така нататък. Някои такива неща, ще има. Имали, да. Искам да кажа, това са неща, които може би са увличали общественото внимание, общественото съзнание в едни по неинформирани времена. Просто света е друг. Днеска трябва да бъдем ефективни и да бъдем добри в конкуренцията с целия останал свят.
никой няма да ни направи никакви отстъпки от тая гледна точка. Наша задачка е как ще подредиме държавата, как ще подредиме образователна система. Някой може и да помогне, дали ще са европейски пари, дали ще са малко по-високи данъци в България и така. Но задачката е наша. И отговорността е наша. Вкарвате един такъв чисто елемент на спокойствие в този разговор. Факт, това е необходимо, може би. Разбирам напълно логиката, с която по този начин така формирате тезите си. Да завършим разговора с това. Наистина част... Само когато казвате спокойствие, само искам да се върна на протестите 13-та година, 20-та година, попреди така. Протестите са изразител, те дефинират проблеми. Те определят някакви един или повече проблеми. Но самия протест, като движение, като дори понякога на физически лица, които участват, не са средството за решаване. Средството за решаване на проблемите, заради които се протестира, са системите на държавата, определена доза професионализъм тук и там. Нали? И там е винаги това противоречие между хората, които смятат, че всички останали са им задължения, защото те са протестирали или са били партизани, или са били еди какво си, но не те са хората, които после могат да решат проблемите, заради които е възникнал протест. За съжаление. Да, това с партизаните е познат, да, в смисъл, за съжаление. Не, част от... партизаните, но и тук съм чувал аргументи. Модерните партизани също, аз като да. Бех на жълтите павета, не знам ти къде беше, а сега си станал министър, примерно, да. Нали? Това са, как да кажа, детински аргументи, нали? Не, очевидно протестът е протест, защото да, някои хора са били възмутени от нещата, които се случват. Но решаването на проблема има други инструменти, други начини и не е толкова атрактивно, разбира се. Системна, дългогодишна, упорита работа в някаква посока. Аз се засмях, защото наистина тази аналогия на партизаните и новите партизани, тя е валидна и да, част от нашия публичен елит, независимо дали политически, аналитичен, журналистически, трябва да излезат от тази рамка мисловна, че наистина по заслуга нещо им се полага, защото са били няколко месеца или няколко дни на жълтите павета. И това е логиката на активните борци от едно време. Факт. Съгласен съм напълно с това. Е, да. Цялостно съпротивата срещу по-тясната интеграция на България в западния свят, в Европейския съюз, може би реализацията на европейския проект на България ще бъде именно влизането в еврозоната и в Шенген пространството. Част от тази съпротива наистина се мотивира с геополитическите аргументи, че се променя полюсите, икономическите, финансовите, политическите и полюсите на сигурността се променят и наистина като контрапункт често се вади БРИКС напоследък, тази организация между няколко държави. И усилието на БРИКС, въпреки че те пък отказаха сега да интегрират тясно Русия, нали, в финансовата система, в идеята за банкова система на БРИКС, но част от аргументацията минава през това, че усилията, нали, ще бъдат насочени и те ще доведат в крайна сметка до успех долара да бъде изместен като резервна световна валута. Исторически той става такъв след края на Втората световна война, когато, нали, държавите приемат, грубо казано, разговорно казано, че ще гарантират своите финансови взаимоотношения през долара. И от тогава долара е такъв. Въпросът е, има няколко елемента съставни този въпрос. Първо, може би, вашето обяснение какво точно означава резервна валута днес. И второ, перспективата тя да бъде изместена по някакъв друг начин от нещо друго. Юан, индийска рупия, руска рубла. Това, което... Разбрах въпроса, той до голяма степен е повлиян от успешната руска пропаганда. Със сигурност, да. Да. Долара, само да кажа, в структурата на световната търговия, долара взема 42%. Следващите 40% са еврото.
Останалите 20% там обаче има швейцарски франкове, японски йени, шведски крони, нали, така нататък. И всички сигурно има и австралийски долари, сигурно има. Да, да, така, БРИКС, МРИКС, не знам какви неща, които вие искате ли стойността на вашата валута да зависи от това как Си Цзинпин е станал тая сутрин и какво е казал на ЦК на китайската компартия. Не искате. Ама ако вземете китайски, нали, смисъл, така, искате ли бразилския пореден диктатор да бъде ключов фактор в стойността на вашите спестявания? Най-вероятно или, не. Или династията Ким да решава също така този въпрос. Да, или династията Ким или някакви такива неща. Нали, в смисъл, това са наивни... да, верно, че в тези държави живеят доста хора. Само, че като сметнете колко се пада на глава от населението от това, което те произвеждат и търгуват, ще видите, че понякога ще бъде и значително по-малко, отколкото България. Така че, мисля, че това е пропагандна теза, която много се харесва на някакви хора и особено се харесва на някакви хора, които не познават световната търговия, не познават света и за тях така Русия и Бразилия са нещо сравнимо. Ма Русия има икономика, която в добри години е като Испания, в лоши години е като Холандия. Ама да, ама има ли ядрени бомби? Ами хубаво, да, верно, има. Така е. Но примерно от гледна точка природни ресурси и така нататък, да, те имаха важно место в световните вериги за снабдяване с суровини, но те нямат никакви суровини, които някой друг да няма. Австралия сега ще развива, Европа ще почне да развива, Африка, там има друг вид конкуренция и така нататък, но Русия всъщност с това, което направи 14-та година с Крим и това, което направи 22-та година с Украина, се изстреля в крака икономически. Или примерно, само ще ви дам като пример, природния газ идва от полуостров Ямал, който е Сибир, с западноевропейски пари са построени едни тръби, които стигат до, основно до Европа и Западна Европа. Така. Този тръбопровод е около 3200 км. Сега за Китай, до Китай са около 5000 км от полуостров Ямал. И там се минава през пустини, хималайчета, разни такива планински и така нататък. И накрая, когато тая тръба мине, вместо да има голямата богата Европа, диверсифицирана с всичките неща, получава Китай, който знае, че е единствения купувач. Е, каква ще бъде цената на този газ? Горките, в смисъл... Тоест, вероятността на Русия полека-лека да, разбира се, не административно, но добие статута на икономическа колония на Русия, т.е. Русия да стане, да, икономическа колония на Китай, е достатъчно валидна прогноза. Аз мисля, че американците, така, не толкова, знам... Горките тук, русофили, които чакат на руския payroll, нали, някой лев да им фърлат и така нататък, няма да има от какво да им дават. Защото ще трябва да си плащат собствените дертове. Да, ще трябва тези хора, ще трябва някакси да взимат. Мен ми е много интересно, когато настъпи момента, защото, нали, разбирате, че нито членовете на ГЕРБ са хора, които сутрин, обед и вечер мислят за европейската интеграция на България. Нали, са граждани за европейско развитие, да, на България. Да, те мислят за някаква икономическа изгода. По същия начин русофилските хора мислят за някоя друга комисионна от търговията с това. Така, когато разберат, че от Русия много няма да получат, просто няма да има от какво, как ще взимат завоя? Защото те са конформисти и ще трябва да вземат този завой. И днескашни големи русофили и така нататък, само ги чакам да видя как ще късат ризи, но това предстои. Предстои да го видим, да. Също може би интересен нюанс в... Завършваме с това. Може би интересен нюанс в това наистина са усилията, политикономическите усилия на щатите да, така, да навлезе в индийската икономика, в икономиката на Индия, през търговия, през бизнес и така нататък.
Може би тук логиката е, не знам, вие ще кажете, това, че всъщност Индия, една развиваща се страна, но с една сериозна икономика, също военна мощ и така нататък, е един много добър контрапункт на Китай. Самите те, Индия и Китай, имат собствените си проблеми, включително и стигащи до военно напрежение. Тоест, това ли е разбирането на щатите, според вас, да противодейства, може би наистина в целия този разговор най-сериозно внимание трябва да се обръща на Китай, по обясними причини. От този лав, нали, че това е фабриката на света, до реалните обективни обстоятелства, свързани с ролята на Китай в икономическия живот на света. Тоест, това ли е на щатите разбирането, според вас, през Индия, противодействие на Китай? Не бих елементаризирал толкова много. Това, което големите сили играят, не са отделни битки, а са големи партии шах на голямата шахматна дъска на света. И там са различни. Разбира се, Индия не бива да забравяме, че първо англоговоряща, второ е най-голямата демокрация в света, защото тя е демокрация. Да. При всички не е точно, демокрация, да. Да, не е точно европейския тип демокрация, така, но е демокрация. Да не говорим за индийската диаспора, която и в Съединените щати, и в Европа, и в Европа е изключително силна. И там много вероятно да има достатъчно аргументи за синхронни действия. Разбирам ви. Партията шах. Ами кой е на ход и кой е в изгодна позиция в момента, отчитайки това, което се случва в Украина? И наистина големия, колкото и да е понякога несериозно представен този разговор, големия разговор между Запада, нас, всички нас и това, което Русия символизира в момента, кой има преимущество от ваша гледна точка? Ние сме Запада. Ние сме Запада, защото ако вместо референдум за запазване на българския лев направят един референдум, който кажат, искате ли пак опашки за визи пред посолствата, не знам какви други неща, свързани с периода от преди навлизането ни в Европейския съюз, как мислите, че ще отговорят българите? Да, искате ли 15 години да чакате за Лада? Да, и така нататък, нали, смисъл, нека просто това, че някой формулира някакви така много, как да кажа, хитри въпроси, плъзгайки се в противоречията вътре в закон или нещо такова. Или в самото общество разделението. Да, нещо повече, представете си хипотетично, че референдум за еврото се приеме. И хората гласуват за това да запазиме българския лев за следващите 20-30 години, което в икономически смисъл е вечността завинаги. Да. В момента, в който това се случи, може би някакви хора ще отворят шампанско неделя, защото то ще бъде неделя, да. Ще празнуват, журналистите ще се такова, ще има стреснати политолози, да, всякакви да, неща. Ще има много такива тъжни физиономии. А понеделник, борсите ще отворят, българският външен дълг ще почне да поскъпва, ще почне да има трудности с финансирането на държавата и на фирмите, нали, с по-високи лихви и така нататък, нали, не казвам, че ще спрят. И натиска ще бъде такъв, че хората ще помислят няколко дена и ще се наредат пред банките да си обръщат левовете в евра и ще направят един бърз евроизационен процес, за да изчакат тези 20-30 години, когато няма да се подготвят за еврото. Да, нали? Сигурно, да. Да. Добре. Тоест, някои хора ще избързат да не чакат 20 години и затова ще обърнат парите си в евро, което икономически за България ще се създаде до други трудности и така нататък. Не е добра идея. Въобще цялата тази идея е от икономически наивни хора, които гонат краткосрочни политически цели. Аз ви благодаря за този разговор, защото наистина в един така ироничен, казвам го изцяло в положително смисъл, тон успяхте да точно да представите гледната точка на
тези хора, които с какви бяха цели, гонят дългосрочни, краткосрочни цели с не съвсем чисти политически мотиви. Аз така ще, ще ви парафразирам. Освен това, имайте предвид, че аз много от тези хора, които сега, нали, лягат и стават с Русия, никога не са ходили в Русия, а да не говорим пък за Светския съюз. Да. Нали, което, и само ако ми позволите още нещо... О, не, не, от вас зависи. Между Съветския съюз и Русия няма много общо. Защото Съветския съюз имаше икономическо и политическо влияние, военно, от Берлин до Владивосток. В момента Русия е много по-малка, един куп държави са се отделили от нея с ресурси, с интелектуален потенциал, нещо повече. Хората са свободни да пътуват и една съществена част от така да кажа, свободомислищите, интелигентни руснаци са напуснали заедно с доста големи парични средства. Така че това не е... Русия не е Съветския съюз. Ако в главите на някакви хора те се идентифицират като едно и също нещо, не е. Съветския съюз е било малко по-изостанало животно в световното състезание, но самодостатъчно. Да. Русия не е самодостатъчна. Тя трябва непрекъснато от някой нещо да вземе, да такова, да агресира хората, да притеснява хората. И стандарта на живот там на обикновения руснак е мизерен. Това с палетни чини, карални го видяхме. Да, мисъл, няма какво също да също това е изостанало животно, но то вече не може да се изхранва само в голяма степен. Ами не, напротив, от гледна точка на производство на храни, Русия направи забележителни постижения в сравнение с съветско време. Но не е въпрос на само изхранването. Въпрос е какво влияние може да имаш в света и как се държиш в световната търговия, световната политика и така нататък. Русия се държи като един гамен. Благодаря ви за този разговор. Да. Като Махленския разбойник. Бияч, да, Махленския. Точно това да. Е термин, който обижат се, но наистина бензиностанция с ядрено оръжие, за съжаление. Еми да, и така, може да нареже Украина с макетно нощче, нали, да прави резки по нея. Това е. Да, за съжаление точно така, да. Това също е една хубава метафора, която ще запомнеш и използвам. Русия да. Реже точно Украина с макетно нощче. Няма да ви ангажирам с българските злободневни въпроси. Исках точно този коментар за икономиката. Бюджета, икономиката, глобалната икономика и тенденциите. Благодаря много, Левон Хъмпърсумян, в контракоментар по темата парите. Нашите, българските и глобално. Благодаря много. Да, благодаря. Подобно. Това беше днешния епизод на контракоментар. Видяхте разговора и чухте разговора с Левон Хъмпърсумян на тема пари. Говорихме за пари, говорихме за обществените пари, парите на дънгоплаците, начина по който се харчат евентуално в този бюджет или начина по който би трябвало да се харчат, така че да бъдат покрити няколко основни критерия за качествен живот. Сигурност, здравеопазване, образование. Също така говорихме и за аргументите срещу това България да стане максимално интегрирана с структурите на Европейския съюз, може би в някаква степен продиктувани и от пропагандата за глобална промяна в финансовата система на света. Всички в страх, притаили дъх, в страх очакваме нарастващата сила на китайската, руската, индийската или която и да било друга валута, севернокорейската, която да измести долара. И затова говорихме с днешния ми събеседник. Аз ви благодаря за това, че бяхте заедно с мен в контракоментар и с моя гост тази вечер. Направете така, че контракоментар да стане по-видим, като се абонирате за канала, като споделите видеото, въобще като сте активни на канала. Пишете коментари, лайквайте. Колкото по-активни сте, толкова по-голяма е вероятността YouTube да предложи съдържанието и на хора, които все още не са стигнали до контракоментар. Освен това, вашата подкрепа е изключително важна и аз съм ви благодарен за това, че я оказвате. Тъй като благодарение на вашата помощ и подкрепа, контракоментар не спира, не изчезва, а продължава всяка вечер да ви среща с интересни събеседници. Тази подкрепа може да бъде оказана по няколко начина, през Patreon, през PayPal, през платформата YouTube, опцията Membership или членство в канала
И разбира се, ако ползвате другите две възможности, Суперчат и Супертенкс. Суперчат е активна по време на живото излъчване на епизодите, Супертенкс е активна, когато гледате епизодите на запис. Това е едно бутонче долу под видеото с сърчице или с долар, зависи от случая. Това беше всичко за днес. Благодаря ви за това, че бяхме заедно. Ще се видим утре с поредния гост и събеседник в Контракоментар. Преди това, разбира се, вижте рекламния спот на моите партньори, приятели и рекламодатели от Културния център G8. Контракоментар може да бъде място и за вашата реклама. А G8 е център, в който може да гледате качествено, независимо, художествено европейско кино. Намират се на улица Гластон, номер 8 в София. Ето ги G8. Това беше Контракоментар. Благодаря ви още веднъж. Ще се видим утре. Бъдете живи и здрави. Лека вечер и късмет.